На мен идеята ми беше просто да представя Люлин с страшните му истории по забавен начин. Отиваме да снимаме влог в Люлин, който ще е на тематика топ 5 легендарни места в Люлин. В момента минаваме през изгорителя на частици, който ви превръща в една идея по различни хора. Ако до сега сте имали една представа за Люлин, тя се превръща в съвсем друга след като минете през този тунел. Значи от тази страна на тунел сме едни, излизаме от другата страна и вече сме други. Момента на истината. Помни ли за какво става въпрос? Резко се озлобяваш. Ой, брат, какъв е? Какви са тия? Какво? Какво иска то от мене са? А, е, чингетата ме дебнат. Куките ме гепат. Не, куките ме дебнат, иска да ме гепат. Другото много важно нещо в Люлин, ако по някаква случайност си посмял да се преместиш в друг квартал да живееш. И когато посещаваш Люлин, първото нещо, което трябва да направиш преди да имаш каквато и да е била работа тук, е да минеш през своето семейство, защото трябва да им дадеш чест, че те продължават да живеят в Люлин, имат волята и доблестта все още да живеят тук. Така че първото нещо, което ще направим е, идвайки тук, преди да снимаме тия топ 5 легендарни места, е да мина през майка ми, брат ми, защото няма как. Това просто си е задължително. Локация номер 1 от топ 5 легендарни места в Люлин. Както забелязвате, това е едно от най-големите казина в България, FB-та в Люлин, където освен, че можеш да залагаш пари, просто така има някакъв спортен бар, в който съм чувал, че се събират изключително сериозни хора от Люлин, с много високо реноме, супер популярни. И вътре можеш да цъкаш билярд, PlayStation, да пушиш наргиле, да ядеш някакви клуб сандвичи. Хазарта със сигурност не се поощрява от моят канал. Не. FB-та в Люлин си е FB-та в Люлин. Тук, всеки е идвал тук. Тук са променени много човешки съдби. Тука, със сигурност. Тук са изгубени много човешки съдби, променени много човешки съдби. Да. Ела ти дам. Ето ти 2 лева. О, Боже, бе, няма проблем. Може да отиде в FB да ги заложи на рулетките. Аля, няма да я пусна. На машинките. Един кандидат милионер. Милионериче, не се прекъдавай ти. Давай, давай, врете не напроко, имаш пари. Давай, давай. Кандидат милионер. Значи, това е едно от най-легендарните места, виждаш хората как ме гледат от стените на кръв. Това е предизвен пазар, даже не мога да намеря точните думи, с които мога да обясня какви типажи хора може да срещнеш тук. Наскоро коментирахме с Сашото, че на кооперативния пазар може да срещнеш целия каст от Game of Thrones. Буквално. Значи имаше там долу на спирката, най-вероятно някоя бивша адвокат вика някой не става в градския транспорт по трамвая, тролея, по-очинките, разбира се. Без значение с клитра клана. Аладин, значи това е единствената локация, на която можеш да ядеш денонощно хранене в Люлин, да, денонощно. И си е фрик шоу тук, са. Много сериозно фрик шоу е тук, да. Тук можеш да видиш всякакъв, буквално всякакъв тип хора. Кражби на цветя и дървета от градинка в столичния квартал Люлин. Малко по-рано в предаването ви показахме този сигнал. И по ваш сигнал, поголовна сеча с моторни рездачки в столичния квартал Люлин. Неизвестни пристигат изненадващо, режат наред здрави дървета пред жилищен блок. Имам една гатанка към твоите зрители на канала. Имам един познат сега. Гатанката е следната. Как е възможно баща му да му е брат едновременно? Като баща ми беше майка. Ето една гатанка. Искам да помислят и да разсъждават на това нещо. Да, баща му, баща му, му е брат едновременно. Баща му му е брат. Кооперативният пазар мисля, че е най-популярното място в Люлин. Знаеш ли се от млади и от стари? Вижте, това си е просто забележителност. Тук та, имаме кула. Е, та кула, е така като застана тук, отиди приличам на някакъв
в някакво мексиканско село от центъра. Да. Да. Това е тук на общината. А пък оперативния пазар, вечер след 12, можеш да продължиш да намираш работещи места. И в същото време може да се снабдиш и с много други места, които не се свържи от пера. Но това нали е тема за плюс 18, която няма да коментираме сега. Добре, това кой е това? Това е малкият Багдад. Това е малкият Багдад. Кирил, е на там снимай. Това е топ локация, мога да видиш горе хора. Тук мога да намериш всичко. Алкохол, цигари, мога да се бодисаш косата. Може да си купиш пижама, може да си купиш храна за животните ти. Има уникални бутици, италянски, италяно мафия, домашни употреби. Всичко има тук. Това е място, на което отделно, че има всичко, тук може да се пазариш за цената. Няма фикс прайс, микс прайс. Ако някой от Габрово дойде, тук направим къса етикет. Топ локация за 40 плюс годишните. Ето, барбарчоп, много детайн. Момчетата после да подведат по една безплатна прическа за рекламата. Това е търговски център с най-голяма посещаемост в цяла София. Ако не и в цяла България. Може би на ден минават повече хора от тук, отколкото през Парадайз, със сигурност. Не през Парадайз. Парадайз е много ниска лекфа. Говорим за Уолл Стрит. Значи е това тук. Е това тук, по тия стълби се качваш. Това е Шанов входа за спортния бар. От тук, ако искаш да бъдеш незабелязан, като идваш някоя готино пиче, и искаш да бъдеш незабелязан от истинското ти гадже, минаваш от този задния вход, горе се черпите муети, наргилета, куп сандвичи. Винаги пряса гарантия. И пак държа да отбележа, че цените са народни. Така че заповядайте, от цяла София ви каним в Люлин да дойдете да си напазарувате на по-евтини цени. Можех да работя с Босбърг, това са марка бранд дрехи, които са създадени от двама братя на моите години, млади хора, които за разлика от другите млади хора, масово, нали, които се занимават само с дискотеки, заведения и социални мрежи, са решили да направят нещо яко, нещо като идея, нещо, което да ги развие и да си вкарат мозъците в нещо, в което искат да успее. Това е техния бранд, Босбърг. В момента съм с черен свитчер. Изключително готини дрехи, изключително качествена материя, изключително яки дизайни, точно този стритвер, който аз обичам да носа. Не обичам да съм прекалено така елегантно облечен, аз обичам по-кежуал стритвер, затова и много им се кефа. Не ви карам чрез този, нали, чрез тази малка рекламка на тези дрехи, не ви карам вие да си купувате, ами по-скоро ви казвам какво е моето впечатление от тях. Сега, ако решите да си купите от тях, ще остава линк отдолу в описанието, защото си заслужава да ги видите. Също така може да видите ето тези модели, които ще ви излезат някъде тук по екран. Локация номер 3. Топ гъда. Това е единственият денонощен супер хранителен маркет в Люлин, където можеш да дойдеш да си напазаруваш всички продукти, които са ти нужни за противната закуска, която трябва да си направиш сутринта, ако си зарибен фитнес маняк. Или пък ако късно вечерта се е припил с приятели, искаш да си купиш вино, мезета и такива работи, идваш тук. Магазина има прах за пране, салам за мезе, пари няма ве. И влизайки вътре, вече задължително виждаш всички актьори от Игри на волята, ще да кажа. Всички актьори от Game of Thrones. Значи Тирион, Джуджето. All dwarves are bastards in their father's eyes. Тия орките от Властелина на пръстените са вътре. Задължително при влизането излиза изключително изпит наркоман с кули като Исус Христос. Просто защото това е много хубаво място и има много хубави хора вътре. Това е място, на което мога да намериш наркодилъри, проститутки, както казах вече, нали, орките от Властелина на пръстените. И няма как да го включа, защото си е много важно място за Люлин. Все пак единствения денонощен хранителен магазин. Разпознаваема точка. Разпознаваема точка. Сега малко подвихнем бизнеса с този Лидъл отзад, ама тях не им дреме. Те си правят оборота през нощта. Тази сграда, обясниш каква е на хората? Еми тази сграда много често може да видите изключително гневни хора, които да влизат и да излизат от нея.
тежки обиди, свързани с майката на работниците вътре, тъй като тази сграда е топофикация. Тук идваш да плаща сметката за парното. Тук е уникално. Не сещате какво се случва на хората, които работят вътре. Абе, как ще плащам 600 лева за парно за януари месец? Бук! Ти лук ли си, бе? Ето че стигнахме на една от последните локации, която е нашият прекрасен Западен парк. Западният парк е едно от най-емблематичните места, свързано с Люлин. Доста прекарано време в игри, забавления, както през зимата, така и през лятото. Но, има и нещо друго свързано с Западния парк. Доста хора, които обичат да ходят пеша, без значение дали се прибират от работа, от дискотека или от някакво друго място, си мислят, че не минавайки през тунела, понеже опасността там да те босне кола, нали, е голяма, скъсявайки дистанцията, минавайки през Западния парк късно вечер, е по-безопасният път. Но всъщност това не е така, поради проста причина, че в Западния парк има много сериозни изроди късно вечер, защото това е една много топ локация, на която можеш да извършиш нещо нелегално. Това е топ локация, на която може да дойдеш да правиш секс с всяко момиче, без да разбере никой. Това е топ локация, на която може да ти се случи нещо лошо. Учително и сега, както забелязвате, аз през цялото време съм на штрек, нищо че е през деня. Все пак това е Западния парк. Трябва да бъдеш подготвен винаги. Това е много, много страховито място и не трябва да подценяваме Западния парк. Винаги бъдете на штрек. Не, сега, нека бъдем откровени. През деня е доста приятна обстановката, доста семейна и спокойна, но мръкне ли се, настъпи ли нощта, тук наистина става страшно и както спомена, има точно два варианта, прибирайки се нощем пеша. Два са варианти, или да минеш през тунела, евентуално да те прегази кола и може би да умреш на място, или другия вариант е да минеш през парка, но вероятността да бъдеш изнасилен и убит е много голяма, така че ваша е преценката, разбира се откъде ще минете, но ви съветвам да си пробвате късмета през тунела, минавайки два пъти вечер през парка. Не, със сигурност не е много приятно. Веднъж, даже имам история, бях с едно момиче на тази алея, централната, ниско долу в долната част, където е най-оживено, най-осветено. И така се случи, че погледнах едно момче в очите, за мое огромно съжаление, той реши да ми извади нож. Бях много чуден защо ми вади нож, попитах го, той ми каза, защото съм го погледнал. Така че вие си правете изводите. Ай, друго относно парка, виждате, придобил е много такъв европейски вид, но трябва да споменем колко време продължи ремонта на парка, разбира се. Не знам, аз съм бил много малък. По път са към последната локация, нямаш как да наминем през най-тъпия мол, без да си извинявам, в историята на всички молове, България мол, мега мол. Това е мола, в който просто идваш, когато ти е студено, както на нас сега. Нямаш никаква полза от него и никога няма да имаш полза от него. Така че, хора, не си губете времето. Това не е хубавото нещо, е, че в мола има фитнес атлетик, мога да дойдеш да тренираш и била да се напазаруваш. Всичко останало е много зле. Има и гледка. Има и гледка. Гледката е брутална. Както вчера гледахме Валя и Моро. Ту казва, че след малко май ще спре. Ините ли е? И аз затова сега на гледките реагирам. Гледай строежите, блоковете, соцблоковете. Уникално. Намираме се пред... Сега в момента не прилича на това, което беше преди. Ето и отвитата. Но тук се намираме нашето невероятно заведение, кафе, бар, наргиле, Снейк. Където винаги можеш да дойдеш и да бъдеш тайкан в строите. Защото сега на другите места ти си принуден да ги ползваш, но не се чувстваш много тайкански, че ядеш дилър на Купертино. Докато тук вътре имаше аквариум с змии, имаше
не гладиатора, рицар, рицарска броня вътре. Имаше изключително авторитетни, красиви момичета, които са супер лесни, красиви. Имаше изключително много мутри, които си правиха тук с бирките, да обсъждат бъдещите си планове за бизнес, идеи. Наистина е една от топ 5, нали, легендарните места в Люлин. Бар, кафе, наргиле, динър, стейк. Просто... Стартъп проекти си обсъждат мутрите на време. Да, мутрите си обсъждаха стартъп проектите за закопане на биткоини тук. Момичетата събираха да си обсъждат, да си играят с кукли. Абе, беше си хубаво. На мен идеята ми беше просто да представя Люлин с страшните му истории по забавен начин. Разбира се. Но отдавна изчезна онова нещо, което трябва да се притесняваш вечер, като се разходиш в Люлин, защото ще се случи нещо. Трябва да се притесняваш по улица, като ходиш някой да не те ограби. Ако трябва да бъдем откровени, аз живея вече в центъра. Ако трябва да бъдем откровени, в центъра е много по-опасно, отколкото в Люлин. Поради проста причина, че в центъра има много повече бежанци, много повече полушари, много повече пияници, много повече наркомани. Люлин вече си е нормален краен квартал за живеене, за средната класа и супер земни и приятни хора живеят тук.